Green in my pockets, you can call it turtle power. Knock, knock, you about to get shell-shocked. Здравейте, аз съм Вико и сега ще изтегла тъмбата. Ударих 51 съба. Регнали са 37 човек, сега ще го рисна. Човека. И не знам за какво пишете запис и името си. Казах само коментар да напишете. Хубаво, нищо. Сега ще стеглим това. Нали, победителя. Ама гъвешка съм тук. Mm-hmm. 37 коментара и клипа има 172 гледани. И да. Това е MC Power. Вау. Хубаво. Ще изтегла втори за всеки случай. Стар това на БГ. MC Power. Ще видим. Браво на него, аз между другото го познавам, така че ще му пиша лично, ще му дам работите. Ето го, MC Power. Тунус или MC Power? Вау. Това от мен. Браво на победителя. Моля ми да хуя. Това. Чао.